Здравейте, приятели! Добре дошли отново в градината ми. Сега сме последната седмица на ноември и предстои една от най-важните операции – първо зимно пръскане. Прави се по книги на 80% листопад. Това няма как да стане при всички овощни видове едновременно. Някои листата им падат по-рано, други по-късно. Това бадемче насреща, листеницата още се стоят. Тук има една дюля, която ми предстои да я преместя. Също хабер няма да я падат листата. Тук ми е другата дюля. Иначе праскове, ето ябълката насреща. Тук е една прасковка, друга, сливите Стенли. Също са с паднали листа. Тук имам две бадемчета. Също малко още им трябва, но няма как наведнъж всички листа да паднат. Така че днеска е хубав ден. Няма много вятър. То тук постоянно се духа при мен ден, но сравнително няма вятър. Температурата е около 7-8 градуса. Сухо е. Дърветата са сухи, така че е подходящо за първо зимно пръскане. Сега ще ви покажа какви препарати съм използвал и по-настоящем използвам и с няколко кратки думи за тях. Надявам се да съм полезен и да получите информация, която често не се знае и се бърка от много от любителите овощари. Така, нагласих статива. Значи зимните третирания се правят основно с мед съдържащи препарати, като медта потиска развитието на гъбите и съответно предотвратява гъбичните заболявания. Задължително е при праскови нектарини, препоръчително за всички останали овошки. Аз лично пръскам всички, така че кой както си реши. Ако финансово не ви притеснява, пръскайте всички овошки. Така, първо ще започна с меден сулфат, или по-известно като синкамък или като бордолезов разтвор. Това е много старо средство, ползва се много отдавна от много хора. Сега зимата се прави 2% разтвор, а на пролет преди набъване на пъпките се прави 1% разтвор. Някои сега правят 3, на пролет 2, всеки както реши. Но според мен няма смисъл. 2% означава 200 грама меден сулфат, 1% съответно 100 грама меден сулфат. Това е готово. Вътре са две пакетчета, синкамък и хидрат на бар. Разтварят се по-отделно и после се смесват с усърдно бъркане. Този препарат го ползвах първите няколко години, когато създадах тази градинка, но в последствие се отказах, тъй като една пролет малко закъснях, пъпките бяха тръгнали леко и съответно имаше големи поражения. Така че задължително преди набъване на пъпките. Второто пръскане. Ценово вчера го купих 4,50. Значи това е за една пръскачка и струва 4,50. Последно време навлязаха тези готовите смеси. Една от тях е бордомикса. Това е 100 грама разфасовка или се равнява на 2% разтвор синкамък, или това също е за една пръскачка на пролет 50 грама. Това струва 3,50. Значително по-евтино. Като ефект не съм забелязал разлика, който и препарат да съм ползвал, не съм забелязал разлика. Така че всеки сам решава. Този също спрях да го ползвам, защото ценово
значително ми се повиши цената. Така, другите два препарата, които основно ползвам към момента, са Фунгран Шампион. Това всъщност е абсолютно едно и също вещество. Съдържа 77% меден хидрокис или 50% мед. Просто са различни търговски наименования, така че да не се подвеждате от някои хора, които твърдят, че това са различни препарати. Препаратите са абсолютно и същи. Това нещо струва 8,30 и е за 5 пръскачки. Значи по 30 грама сега, по 15 грама на пролет. Или това са разфасовки от 150 грама за 5 пръскачки сега. 8,30, една пръскачка излиза около 1,80 лев, 1,85 лев. Така че меден сулфат 4,80 мисля беше, 3,50 бордомикса, нали, за една пръскачка, а тук една пръскачка излиза 1,80 лев, 1,85 лев. Така че всеки може да се направи сметка с какво да пръска. Хубаво би било да се добави и акарзин към разтвора. Аз лично добавям акарзин само на пролет. От чисто финансова гледна точка не пречи и сега, който има възможност. Акарзина е изключително полезен за борбата с листни въшки. Аз имах много листни въшки тук преди години. Съседа ми не пръска с нищо и е развъдник на всякакви болести и от него дойдоха. И откакто започнах да използвам акарзин на пролет, си реших проблема с листните въшки. Значи сега се прави първото, да повторим, при 80-90% листопад, и второто се прави преди набъването на пъпките, някъде при мен се получава около 10-15 февруари. Като тогава добавяме акарзин. Това е, приятели. Надявам се, съм внесъл малко яснота. Постоянно виждам въпроси във фейсбук групите общарските, кое се ползва, как се слага, колко се слага. Значи синкамак 200 грама сега, бордомикс 100 грама сега, Фунгран Шампион по 30 грама на 10 литра вода. Това ще е май за тая година. Работата почти свърши, може да се каже. Остана ми тая дюлка, която я показах малко по-рано, да я преместя и да заземя райската си ябълчица, която е на прага на третата си година. Така че, може би това ще е последното видео. Ако не се видим и чуем до нова година, пожелавам весело посрещане на всички предстоящи празници и да сте живи и здрави. И до нови срещи!